Добро утро, отново ви казваме на вас, уважаеми зрители, които сега се присъединявате към нашата компания. Най-вероятно пиете първото си кафе за деня, може би и с първата цигара, но за вас не пушачи, вижте какво предложение имат от ВМРО, да имате и 2 дни повече отпуск. Сега непушачите били дискриминирани заради нерегламентираните почивки за пушене на пушещите си колеги, се посочва в мотивите. Но още за предложението и как то ще се отрази на бизнеса, за коментар в студиото поканихме Жасмина Сариванова, директор защита на работодателските интереси в Българската стопанска камара. Здравейте. Добро утро. И Красимир Богданов, депутат от Обединените патриоти. Добро утро. Добро утро. Какво всъщност предлагате и как на практика този закон би могъл да действа, да се приложи? Това, което предлагаме от ВМРО, е една промяна на Кодекса на труда, която в общи линии оказва възможността работодателите да договарят до 2 дни платен годишен отпуск със своите работници, които са непушачи или които не пушат в установеното за работа време. Тоест, тази наша мярка не засяга времето на регламентираните почивки. Това са 2 дена допълнително, които в крайна сметка така, може би са доста справедливо решение с оглед на това, че човек, който има вредния навик да пуши, отделя част от времето, което е определено за работа, за да упражнява този свой порок. А как решихте да са 2 дни? Ами ние сме казали до 2 дни. Това е по усмотрение на работодателя. Може да бъдат 2 дни, може да бъде 1, може и да не се договорят никакви дни. Това е право на работодателя, както казвам, но право и на работника е да избира, когато кандидатства за работа, такова място, където ще му бъдат предложени тези бонуси, нека ги наречем най-общо. А освен, че това наше предложение има отношение към здравето на българската нация, към възможността да бъде намалено пушенето, тъй като мога да споделя отличен опит в институцията, в която съм работил аз, когато беше забранено пушенето на закрити места или на обществени, тогава намалих значително много отделеното време за цигара. И смятам, че това е едно отговорно решение, което спомага и на бизнеса, тъй като самите работници ще бъдат мотивирани да не пушат през работно време. И от друга страна, мярката не е санкционираща, тя е поощряваща. Наистина, така, госпожа Сариванова, ще се така подобри ли трудовата дисциплина, да го наречем? По-малко хора да излизат да пушат. Винаги е добре, когато започва подобен разговор, който има не само юридически, но и медицински, социални и всякакви измерения. Смятаме, че подобно договаряне между работодателите и работниците не е нужно да намери своето място в Кодекса на труда, тъй като един закон, още повече един кодекс, не може да обхване всички хипотези, които ни предлага живота, не може да обхване всички възможности. Разбира се, на фирмено равнище винаги може като вътрешни правила на фирмата, на предприятието, да бъдат договорени подобни допълнителни отпуски. Сега има ли няма такава пречка? Практика? Може би има предприятия, в които има подобна практика, но тук има най-различни аспекти и тук само ще направя една закачка. Ще говоря не само като експерт, като представител на Българската стопанска камара, но също така съм и човек, който не е палил цигара през живота си. Тоест по никакъв Браво начин на не съм пристрастна към пушачите. Но тук първо трябва да посочим, че по никакъв начин механично не може да кажем, че един непушач е по-продуктивен от един пушач. Тук и световните примери, един Марк Твен, също не може да кажем, че би бил по-продуктивен, отколкото ако беше непушач. Така че тук, за съжаление, не може автоматично да кажем, че един пушач губи повече време, отколкото един непушач. Но вие принципно не сте против едно такова предложение, просто смятате да бъде регламентирано. Точно така. Смятаме, че това нещо може да бъде договарено на вътрешно фирмено ниво. Да не заляга в кодекса, защото има и един друг момент. Колкото по-сложно, колкото по-натоварено е едно законодателство, толкова по-трудно е и неговото изпълнение. Прави ли се разлика обаче за пушачите, които използват електронни цигари, например?
Разбира се, може да се регламентира и този въпрос. Нашето предложение касае само конвенционалните цигари. Не сме определяли електронните или другите типове цигари. Бих опонирал на дамата от Съюза на работодателите от гледна точка на това, че в крайна сметка това, доколко е продуктивен един труд, не зависи от това дали си пушач или не. Но ако, да речем, не уплътняваш работното си време или сърфираш в интернет, това може да го прави и пушача, и не пушача. Ама господин Богданов, но в крайна сметка, така, именно кутията на Пандора. Сега пушачите е добре, ако ги регламентираме по някакъв начин и не стимулираме не пушачите. А тези хора, които вие казвате, са във Фейсбук, говорят по телефона по 10-15 минути. Това, това важи и за пушачите. Нали? Нека да не забравяме, че тези дейности са присъщи и за двете категории. Ние не искаме да противопоставяме едните на другите, да отваряме нови разделения в обществото. Но тъй като беше казано, че може да се решава това на работодателско ниво, да не забравяме, че голяма част от заетите в България работят в държавния сектор или в общински структури, фирми, предприятия и така нататък. Те също имат правото на своята регламентация в това отношение, а към момента Кодекса на труда не оказва такива възможности на тяхните работодатели. Интересно, така, беше мнението на вашия колега Андрей Слабаков, който знаем, че е заклет пушач. Доста иронично подходи той във вчерашния ден. Те даже предложи и да се пенсионират непушачите на 40 години, че били много заети и изморени да четат литература за здравословен начин на живот. Вие вътре в Обединените патриоти, така, коментирали ли сте по-широко този казус? Всички ли го подкрепят? Коментирали сме го и аз долових иронията в думите на господин Слабаков. Това е негово лично мнение. Има право на такова, разбира се. Ние сме демократична организация, но ние знаем и неговата съпротива срещу определянето на местата, където е разрешено и където е забранено да се пуши, така че не сме изненадани от неговите думи, те са съгласувани и това си е право на негов личен изказ. Но само негово ли е това мнение? По принцип имате ли подкрепа в, и в малката коалиция, вътре, пък и в малката програмата? В малката коалиция подкрепа имаме, съгласувани с нашите предложения и аз не мисля, че тук трябва да изхождам от гледна точка ще подкрепим това предложение, ако сме не пушачи или няма да го подкрепим, ако сме пушачи. Аз също от една година не пуша, но въпреки това съм бивш пушач, а пък не се знае дали няма да бъда и бъдещ, така че би ме засегнал и мен. Има мнение, че бившите пушачи са най-лоши. Те започват да мислят най-рестриктивно спрямо останалите. Но не разбрахме, ГЕРБ ще подкрепят ли и тези промени? Все още нямаме консултации. Едва вчера беше внесено предложението. Те първо ще уточняваме каква е парламентарна подкрепа ще намерим. Но смятам, че предложението е разумно, полезно е за здравето и е полезно за подобряването на работоспособността и производителността. Наистина ли това би помогнало на бизнеса или напротив? Все пак това са два дни, например, ако се приеме по този начин, повече почивка. Само ще добавя нещо по отношение на държавните служители. Там е закона за държавния служител. В случая говоря само за тези предложения, които са по кодекса на труда. По никакъв начин, разбира се, не говорим за останалите разпоредби, които уреждат тютюнопушенето, местата за тютюнопушене и свързаните въпроси. Тук говорим само за това предложение, което е за кодекса на труда. Пак това нещо ще посоча, че намираме, че подобна уредба може би била допълнителна тежест в кодекса на труда. По никакъв начин няма пречка чрез договарянето на различни равнища работодател и работещи да договорят подобни допълнителни отпуски. Добре, вие как виждате контрола? Всеки може при назначаването си да каже, аз съм не пушач. Това също е един важен момент, който трябва да бъде отчетен. Ще има допълнителни какво? Аз мисля, че не е трудно. Вие във вашия колектив тук се познавате много добре и знаете кой е пушач. А колегите пушач, да издават? Няма да издават. В малките предприятия хората се познават лично. В по-големите има съответния отговорник на звено, който има и пряката отговорност за тези негови служители. Мисля, че не е нужно да се доносничи кой пуши и кой не пуши, но това е очевидно, е ясно за всеки един. По-скоро работодателите не могат ли, как да кажа, да стимулират с финансови бонуси, с някакви други методи и отказването от цигари включително, или пък да се така подобри работната среда? Това не би ли действало повече?
всичко, което е допълнителна мярка, което може да бъде подходящо и за съответният екип, защото в крайна сметка и всеки един екип е индивидуален. Не може да се налагат някакви общи правила. Нека да оставим на фирмите да решат този въпрос вътрешно. Да, но ако наистина сега се ограничат пушачите, те се ограничават в определено време да пушат и така нататък, по-изнервени работници ли са? Пак зависи от конкретния човек. Някой може да се чувства прекрасно, когато живее здравословно, природосъобразно. Друг има свой собствен ритъм, собствен начин да се мотивира, да бъде по-работоспособен. Така че, разбира се, когато се спазват медицински изисквания, безопасност и здраве при работа, всичко това е индивидуално. Няма общи формули в това отношение. Има ли някъде подобна мярка в други европейски държави, за да вземем пример дали действа тя, как действа? В много страни от света има подобни мерки, има и доста по-рестриктивни. В Съединените щати, например, пушачите, които са на работа, плащат по-високи здравни осигуровки, но има страни като Великобритания и Япония, където дават съответно 4 и 6 дни бонус платен годишен отпуск за тези хора, които не употребяват цигари. Така че това не е някаква наша приумица. Тя е съобразена с международните практики. Мисля, че няма никакъв проблем тя да стане част от трудовото законодателство. А иначе това, което казват от Съюза на работодателите, да, има основания, има възможност за други договаряния, но нека да дадем шанс на непушачите да помислим и за здравето на българската нация и да дадем своя принос за подобряването. Това означава ли, че може да стигнете и по-далеч? Вече споменахте по-високи здравни осигуровки, например, когато говорим. Значи, това, което наистина е безобидно нашето предложение, то не засяга някаква санкционираща част. То е поощряващо за непушачите. Не смятаме да увеличаваме здравните осигуровки. Смятаме, че и по този начин няма да се натоварват допълнително финансово фирмите, тъй като възможността да се дават някакви бонуси в финансови средства, все пак носи някакви финансови щети на тези фирми. Тук говорим за 2 дена, които в крайна сметка, когато станат част от трудовото законодателство, те няма да натоварят финансово съответните фирми. Когато са в тези 2 дни допълнително отпуск, ще бъдат замествани от своите колеги, което и сега е практика. А да не забравяме, че преди време съществуваше и такъв начин на работа, работодателите даваха компенсации на своите служители. Тук намираме един съвсем законов начин, без да заобикаляме закона, да може да се ползва тези 2 дена. Преди да внесете обаче тези предложения, консултирахте ли ги с бизнеса наистина? Или те разбраха от медиите? Отваряме сега дискусията. Това е хубавото на такива предложения, тъй като има възможност за по-широка дискусия. По очевидно ще чуем за и против това предложение. Благодаря ви за коментар в нашето студио. Сега, уважаеми зрители,